Здравейте, скъпи зрители! Днес, 22 юни 2019 година, започва 295-то излъчване на коментарното седмично предаване на телевизия Алфа в окото на бурята. Благодаря ви, че споделите своя съботен следобед с нашата телевизия. Благодаря ви особено много за стотиците писма и поздравления по случай навършените 7 години от началото на предаването. То тръгна на 16 юни 2012 година. Особено съм благодарна на онези около над 630-640 зрители, които са харесали предаването през своя Facebook профил. Това е много важно, защото това не са анонимни харесвания. Благодаря ви за честитките. Особено много благодаря за препоръките и въпросите. Това е особено ценно за мен лично и за нас в телевизия Алфа. Имаше, разбира се, и някои въпроси. Например, госпожа Райна Бисерова от София, след като ми честети, пита защо не съм отразила в ретроспекцията, посветена на анализаторите, които са гостували в предаването, гостуванията на професор Иво Христов и на господин Валентин Вацев. Това, между другото, означава, че тя редовно гледа предаването. Благодаря ви. Първо, при близо 300 предавания няма как да отразя стотици хора, които са гостували. Това ще направя и днес, защото днешното предаване е първото от 8-та година на окото. Разбира се, ние се гордеем с нашите гости, с нашите анализатори. За пореден път подчертавам, че телевизия Алфа е територия на свободата на словото, че тук всеки може да намери трибуна, за да изрази, стига да аргументира, разбира се, своя концепция или своя политическа позиция. След новата гатанка ще посветя остатъка от предаването на тази много приятна и за мен, а виждам, че и за вас част, да покажа кои гости са присъствали в предаването и какви позиции са застъпили. Разбира се, трябва да благодаря преди всичко и на моите колеги, които участваха в предаванията в окото на бурята. Но преди това имаме да обсъждаме новини. Първо, през изминалата седмица телевизия Алфа като медия на партия Атака може да изтъкне най-малко 3 позитивни новини. Това много рядко се случва в нашата държава. Какви са позитивните новини? Искам да изтъкна първо анекса, който е внесен в Народното събрание от Волен Сидеров и депутатите на партия Атака в рамките на коалицията Обединени патриоти. Текст на проекто, текст на анекс към онзи безличен и неангажиращ договор, който под американски натиск, под западен натиск, не само американски, сключихме ни в клин, ни в ръка с бившата Югорепублика Македония, която малко по-късно се преименува на Северна Македония. Това е много голяма крачка напред. Искам да видим репортажа на телевизия Алфа от това събитие и да видим текста на анекса, както и това, че останалите представителите на останалите парламентарни групи, които иначе ако ги питаш, веднага ще кажат: о, да, ние сме възмутени, те как може да си присвояват Гоце Делчев, то пък да беше само Гоце Делчев, братя Миладинови, Паиси и всичко, което е в Пиринския край, се смята за небългарско. Ако ги питаш, но когато трябва да вземат политическа позиция, да извършат политическо действие, което ще има последици, те се оправдават. Не сме го чели, ще се запознаем. А да, той иначе Гоце Делчев е българин. А не ме интересува какво мислиш ти за Гоце Делчев, слизайки към тоалетните в Народното събрание. Излез на парламентарната трибуна, заяви го и след това подпиши решението за анекс. Това е достойното политическо поведение. Но нека да видим събитието и отзивите в кулоарите на Българското народно събрание. Господа журналисти, поводът за днешната пресконференция е анекс
всъщност проект за решение на Народното събрание, с което Народното събрание възлага на правителството да изготви анекс, да той е написан анекс, всъщност да го предложи към договора с Македония, Северна Македония, както се казва сега. Необходимостта от този анекс, мисля, че е ясна на всички. И само последният пример с спора около Гоце Делчев, преди това имаше за Линденско преображенското въстание, имаше и други поводи, които внасят напрежение между двете страни. Какво казваме с този анекс? Той е изготвен от сътрудници и юристи на партия Атака. И всеки от вас ще получи, между другото, копия от това, което внасяме. Но най-важното е, че исторически събития и личности се обявяват за общи само с решение на комисията. След което се влага, всъщност се внася една забрана тези личности и събития да бъдат употребявани от която и да било от двете страни без общо съгласие. И е изброено кои личности и събития, свързани с от Първата българска империя до Крумовата династия и след това всичко свързано с национално-освободителната борба, борбата за владение на българския народ и всички събития, които са свързани с нашето обединяване в етнически граници. По този начин ние предотвратяваме бъдещи недоразумения или поводи за напрежение, употреба на исторически личности, събития, като започне от цар Самуил до Гоце Делчев, от страна на македонски политици или историци или общественици, което, между другото, е често срещано. И показваме също така с внасянето на този анекс, че нещата трябва да се вършат на дело, а не с приказки, не с изявления по телевизионни студия, а на дело. Аз съм ви го показвал този текст. Сега дойде момента да го внесем, защото изчакахме доста време от лятото на миналата година до днес някакво отношение към него да проявят, като се започне от най-голямата управляващата партия ГЕРБ, нашите коалиционни партньори на ФСД и ВМРО, БСП, ДПС, ВОЛЯ, всички всъщност парламентарни групи трябва да изразят мнението си, защото става дума за българското национално достоинство. Става дума за това да запазим достоинството си, паметта, историята си и да не позволяваме с тях да се спекулира. Знаете колко много дразни спекулацията с български исторически личности от страна на македонска история, македонски историци или политици. А единственият начин това да се предотврати е да им предложим този анекс и сега имаме условията те да не могат да откажат да го напишат, защото очакват нашето одобрение за Евросъюза. Еми, ето го условието. Подписвате анекса, ние ви подкрепяме за Евросъюза. Иначе нещата ще продължат по този начин, по който сега. Непрекъснато и периодично ще се появяват поводи за дразнене, за възмущение, за спорове и за остри думи между нас. Ние не искаме напрежение между България, между София и Скопие. Искаме добро сътрудничество, икономическо общуване и така нататък, тъй като на практика сме защитници на тезата един народ и две държави. Но тук няма до тук ще спра, само да ви съобща, че този анекс в момента очаквам, внасяме го в деловодството, ние го подписваме с депутатството от Атака, очакваме подкрепата на коалиционни партньори от малката, средната, голямата и най-голямата коалиция. Това е, благодаря ви за вниманието. Екип на телевизия Алфа се разходи в кулоарите на парламента, за да попита депутатите, които все още се намираха в сградата на Народното събрание, дали ще подкрепят проекта за решение на Атака за анекс към договора със Северна Македония. Наш сътрудник в разяснителната кампания относно анекса бе депутатът от Атака, професор Станислав Станилов. Предлагаме в законодателно към анекса да се спрат споровете в историческата комисия и да се каже това е така, това така, това така и никой да няма претенции. Това е нашия анекс. В няколко точки е изложено. Има какво да пишете? Защото сега в договора няма параметри, по които да заседава тази комисия. Да. Не са предвидени. Да. Ние казваме кое е разрешено, кое е забранено, кое. Ние казваме да се конкретизира. Когато става дума за национален герой, не може да се спори. Естествено. Дали е така. Какво ще решават комисиите? Гоце Делчев. Да, точно. Кажи му няколко приказки.
Предполагам, че тогава ще подкрепите анекса, който предлага така. Подкрепим. Не знам другите си, да. Вие лично ще го подкрепите, да. Но не знаете за групата. Не е обсъждан този въпрос, но очевидно, че в този договор, който беше сключен набързо с Македония, тогава сега Северна Македония, не са защитени българските интереси в достатъчна степен. И или трябва да се направи анекс, или да се прави нов договор, но това да е обица на охото на българските управляващи, защото те подписаха този договор, коалицията, която управлява, и не само според нас, не са защитени българските интереси. Няма как да спорим. Ние Гоце Делчев, дали е българин или е извънземен. И ако такава, ако такъв анекс към договора внася уточнения в тези параметри, те би трябвало да бъдат подкрепени от всички. Договор за Македония, за Северна Македония, да, говорим. Да. Кога е предложен? Не съм го прочел, за да знам, за да дам точен отговор. Вече е входирано в деловодството и за да бъдат всички такива съмнения, дали, примерно, както напоследък се говори, че Гоце Делчев, дали е българин или... Повече от ясно е доказано, че приемам страната, че Гоце Делчев е българин. Значи, ще подкрепите анекса, който предлага партия така? Ако трябва, ще го прочета и тогава ще ви кажа с точност. Нали? Не съм запознат в момента, това ще ме малко в... Но да. Такива исторически личности, които македонците се опитват да не вземат. Гоце Делчев е българин. Значи ще подкрепите анекса? Получи. Лично. Има ли извор, има ли истина, този човек е бил българин. Не сме го чели, не сме запознати. За да не бъдат, примерно както сега с Гоце Делчев се спори, че не е българин, да защитим наши светини. Не съм видял още. Господин Стоянов, питам един въпрос. Ще подкрепите ли анекса, който партия Атака предлага към договора с Македония? Не съм го разгледал, току-що го получих. Като го разгледам, ще го видим. Известно и за Гоце Делчев, че искат да кажа, че не е българин, едва ли не. Няма ли защитим българин? Гоце Делчев е над големите българи. Ами, значи ще подкрепите, така ли? Ще го разгледам. Дали ще съм запознат? Медиите в Северна Македония в ступор след предложения от лидера на Атака Волен Сидеров анекс към договора за добросъседство. Основни медии в северната ни съседка излизат с заглавия, че Атака предлага анекс към подписания през 2017 година контракт и настоява Скопие да не краде историята на България. Македонските журналисти дори бият камбаната, че София може и да скъса документа. Ако Скопие не се съгласи да приеме измененията в договора, България може едностранно да го прекрати, аргументира се от Атака, пише в подзаглавие македонският интернет сайт NetPress. Внесеното от Сидеров законодателно предложение за анекс към договора със Северна Македония имаше светкавичен ефект в Скопие и не само в медиите. Македонският президент Стево Пендаровски се видя принуден да даде интервю за телевизионния канал Алсат М на 21 юни, в което обясни на своите съграждани, че Гоце Делчев е българин. Той даже не каза Гоце Делчев е българин, изрази се така: Гоце Делчев се е обявил за българин и това е неоспоримата историческа истина. Само че, казва президента, ние, македонците, не можем да преглътнем тезата, че от 1944 година нататък сме се събудили една сутрин и сме казали: ей, наистина сега сме македонци, дайте от тук нататък да разговаряме. Уви, ще трябва да преглътнат тази теза, защото и това е историческата истина, както казват край Вардара. Историческа истина е, че те съществуват като отделна нация едва от 1944 година по решение не на народа, който населява тази земя, а по решение на Коминтерна. Но нека да чуем Стево Пендаровски. Значи, неспорна историска истина е. Сите, што имат малко съзнание от този исторически период, е дека Гоце Делчев си изяснувал како българин. Но дали не е историска истина, 100%, дека Гоце Делчев се борил за македонска държава? Автономия, независна държава, па дори на крајот оставил аманет, неговите коски да почиваат во независна Македонија. Не постои ни еден документ кој вели дека Гоце Делчев се борил за голема Бугарија или за Санстефанска Бугарија или изјава во која вели или став, макар преразкажан од неговите современици, дека Гоце Делчев се борил за припојување на тогашната провинција во Османското царство Македонија кон Бугарија. Значи, ако ви интересира како велат некои политичари вистината и само вистината, во ред,
неспорна историска вистина е дека се изјаснувам како бугарин во тој историски контекст, како што е неспорна историска вистина и факт дека се борам за македонска држава. Тогаш е неспорно тоа... дека двете држави може да полагаат може... право на еве ви формулацијата, подпишете ја и дајте да не ствараме проблем таму кај што не треба да има. Значи ние не можеме како држава да ја проголтаме тезата дека од 44-та натаму ние сме се пробудили едно сабајле и викам е стварно сме сега македонци, дајте од тука натаму да разговараме, бидејќи тоа е политички пристап кој нема да не одведе никаде. Както може би стана ясно, лидера на Атака Волен Сидоров предлага анексирането на договора за добросъседство, приятелство и прочие с Северна Македония от август миналата година. Да си припомним. Тук пред мен е едно, един проект за анекс към договора с Македония, който аз смятам да предложа в Народното събрание като проекто решение на Народното събрание. Парламента да приеме решение, че възлага на правителството да анексира договора с Македония. Това е възможно. Самият договор позволява това. Аз тук имам пред себе си договора. Той не забранява допълнение и анекси. Това означава, че спокойно можем да добавим един анекс и тук е работния проект, който разбира се ще го предоставя на комисии, на специалисти, на юристи да го прочитат, но аз съм го съставил. В този най-общо се казва, че Македония ще се въздържа от всякакви спекулации, всякакви опити за обсебване и присвояване на последните исторически събития или личности. Две точки и се изброяват. Владетели на първата българска империя. От цар Крум до цар Владислав. Нарочно казвам цар, защото няма ханове. Всички исторически личности, свързани с национално-освободителна борба и така нататък. Всички исторически събития, свързани с тази епоха. И така, т.е. имаме едно подробно и конкретно наставление македонската страна да спре с свободни изявления, в които засяга нашата история, предизвикват се недоволства, обществен озвук и така. Знаете, че самия договор с Македония беше оспорван в България. Той беше посрещнат от така доста хора с недоволство, че ние се съгласяваме едва ли не Македония вече да използва и македонски език и че го приемаме. Не, ние не го приемаме. Добросъседските отношения са важно нещо. Балканските отношения, това, което се разви, което стана за първи път от много години, също е важно и е добро. Но Македония трябва да знае, че ние поставяме това условие, този анекс, ако тя не се съгласи с него, България да си помисли за подкрепата за Евросъюза. Това е съвсем в инструментариума на дипломатическото отношение. Не е конфликтност, не е създаване на нещо вражеско и така нататък. Напротив, ние си поставяме условията, защото спекулациите с историята, видяхте какво стана с въпроса за Илинденското преображенското въстание, сега по въпроса за кой на какъв език говорил и така нататък. Тези теми ще продължават да излизат, да избухват и за това аз смятам, че най-добре е да се решат нещата юридически, анекс към договора, гласуваме го в събранието, Министерски съвет, Външно министерство го предлага, Македония го приема, защото иначе, ще кажем, нашата подкрепа за Евросъюза ще бъде под въпрос. И така решаваме тази тема. Така. Тогава тишина. Все едно нищо не е станало. 2-3 месеца след него, лидера на опозицията в Гърция, знаете, партията Независими гърци, мисля, че в лицето на Панос Каменос, след сключването на преспанския договор, поиска Гърция да добави такъв анекс към своя договор с Зоран Заев, защото не са доволни от това, което е постигнато в преспанския договор. Макар, че той е несравним с този наш лист хартия. Писан, разбира се, и така редактиран от Екатерина Захариева. Дори гърците не са доволни, макар че ние дори не можем да мечтаем за договор като техния, който наложи изменения в Конституцията на Вардарската република. Сега, понеже вече българските национални интереси са предадени, продадени,
външната министърка се опитва някакси да се оправдае, да си измие ръцете. Миналата седмица тя се появи в сутрешния блок на BTV и започна да ни обяснява, че ние не искаме нищо друго, освен истината. Ми той, нали, Гоце Делчев казал 1000 пъти, че е българин, значи той може да е казал, че... Вижте колко некомпетентно се аргументира. Независимо какво е казал той в писма, трябва да се аргументираме с това, че Гоце Делчев се е борил за българския характер на Македония. Че там живеят българи, а не че само той самия е българин. Той може да е и да не е българин, но пак да се бори за българския характер на населението в Павардарието. На въпроса на водещия, какво ще предприеме България, ако македонстващите в Скопия продължават да настояват на своето, дали ще разтурим тая комисия, дали ще прекратим нейната дейност, или ще направим това, което направи Гърция 2008 година. Екатерина Захариева каза, че ние нищо повече не можем да направим, защото ние вече сме подписали протокола за присъединяването на Северна Македония към НАТО, а пък колкото за признаването и на страна кандидат член за членство в Европейския съюз, Екатерина Захариева започва да го усуква. Вчера беше първото заседание между правителствено, което отново е по договора за добросъседство. Всъщност това е първото заседание на Междуправителствената комисия, която трябва да наблюдава изпълнението на договора, да отчита какво сме свършили. Всяка година трябва да се събираме по договор и съответно да набелязва нови цели и да дава препоръки. Комисията по исторически въпроси заседава малко повече от година. В тази комисия вчера направихме и препоръки към историческата комисия до така настояваме като акцентираме наистина върху Гоце Делчев и Илинденско-Преображенското въстание. Той Гоце Делчев си го е казал какъв е. Българин. България може да използва всеки един момент от преговорите от тук нататък за членство в НАТО и в Европейския съюз специално, при затваряне и отваряне на всяка една глава, да спрем Македония, ако тя не изпълни пред тези наши изисквания. Възможно ли да го направим? Ние имаме много просто условие. Изпълнение на договора за добросъседство. Напредване на работа по историческата комисия и промяна на учебниците им. Започването на преговорите не означава край. Това ще настояваме да го видим като хоризонтална политика в абсолютно всички преговорни глави, така че да. Бяха ли прекалено склонни за промяна на историята или прекалено добронамерени, докато не получат тази покана за начало на преговорите? Това е и вече след това да се отръкат или поне да дадат много голям ход назад. Вижте, те винаги са казвали, че е трудно. Истината е, че същия ден излезе информация и то от Министерството на външните работи, че България се е съгласила Северна Македония да получи статут на кандидат член на Европейския съюз. Една страна, когато получи такъв статут, той се връчва едва ли неофициално, тя вече може да изисква дата за започване на преговори и краен срок за приемането ѝ като пълноправен член. Затова е толкова важен този статут. След 2 дни научихме отново, но вече от западноевропейски източници, че българските представители са се въздържали заедно с Гърция. 6 страни, членки на Европейския съюз, са гласували против даването на такъв статут на Северна Македония и на Албания. Това е много важно. По принцип, брюкселската бюрокрация би искала този въпрос да бъде решен до октомври тази година. Вероятно ще бъде отложен. На северомакедонците трябва да им бъде даден много така запомнящ се, много сериозен урок. Урок им даде Гърция 2008 година, когато на срещата на НАТО в Букурещ Гърция гласува против членството на тогава бившата Югорепублика Македония в НАТО, защото тя краде история, тъй като е лишена от своя идентичност. Тя се опитва да си изфабрикува идентичност, да си измисли история,
като краде историята на съседните държави. Той беше тежък шамар. Шамар така с, както казва народа, с черното на ръката през лицето на самозабравилите се македонстващи в Скопия, които мислеха, че щом САЩ диктува на останалите държави членки в НАТО да приемат тази Вардарска република, те няма къде да ходят. Не, оказа се, че Гърция държи на своя интерес. И за това, когато 10 години по-късно, край, там, под шатрите, край Преспанското езеро, Зоран Заев и Алексис Ципрас започнаха да четат и да подписват след това всяка страница на Преспанското споразумение, от Скопие бяха отстъпчиви. Те знаят, че Гърция не си играе на шикълки, не се шегува. Ето така трябва да направи и България. Това трябва да кажем на членовете на тази комисия. Приключвам темата с нашите проблеми с Северно-Македонската република. Като разбира се, ще се възползвам от случая да засегна тази тема и когато стигнем до ретроспекцията на наши гости в окото на бурята, тъй като ние сме я засягали много пъти до сега. Българо-македонските отношения са постоянно на вниманието на партия Атака и на нейните медии. Другото добро събитие е, че писмото, което на 2 май Волен Сидеров и водача на листата на партия Атака, доктор Георги Димов, изпратиха до Жан-Клод Юнкер, получи отговор онзи ден. В този отговор отговарящият за представителят на Европейския съюз в България потвърждава тезата на Волен и на Георги Димов, че всяка държава може да промени, да видоизмени, да коригира своето споразумение за присъединяване към Европейския съюз по силата на член 48 от договора за Европейския съюз. И тъй, нека да чуем коментара на Георги Димов по повод на писмото, с което Европейския съюз отговаря на лидера на Атака и на самия Георги Димов във връзка с член 48. Входирахме на 3 май 2019 година един призив към господин Юнкер, който беше изцяло за подобряване живота на българите. Днес ние получихме отговора, който съдържа няколко много интересни моменти. Един от тях е преди всичко подчертаването, което явно вече и на документ го имаме, че комисарите и комисията храни топли чувства към държавите членки на Съюза, специално България, и нейната всеотдайност и отдаденост по отношение на европейския проект и политиките на Съюза. Да, отдаденост се виждаме постоянно, виждаме и към нашите атлантически партньори, към Европейския съюз, т.е. България защитава своите интереси. Тук обаче идва другия контраст, един друг фрагмент, много интересен, в който се посочва ясно, че не на последно място, в случай, че българското правителство счита, че има основания за искания за промени в основополагащите за Съюза договори, има законово право да направи предложение за това в съответствие с член 48 от договора за Европейски съюз. Ето това е интересният момент. Това, което ние по време на цялата кампания за Европейски парламент настоявахме да се промени Европейския договор, да се изготвят анекси към него въз основа на член 48. Всъщност, вече на документ го имаме, че е реално, а всички политически сили тогава, говорят най-големите системни партии, отричаха и казваха, че това нещо не може да се случи. Тоест, отново се доказва, че България работи против собствения си интерес, че българите защитаваме националната си политика и че България като член на Европейски съюз не пази своите позиции в икономиката, в геополитиката и в геоекономиката. Така че се надявам в този Европарламент, въпреки неговата фрагментираност, въпреки това, че ние изпратихме познатите стари лица, да защитят българския интерес, да променят европейския договор, общия европейски договор и в основа на член 48 за промяна в този договор, да настояват за повече субсидии, за повече евросредства и най-вече за равноправни условия в членството на България в Европейския съюз. Друга кауза на Атака тази седмица също получи удовлетворително решение. Знаете, че от години българската олигархия се бори някакси така, как да направи, че да разграби една основна
жизнено важна за националната сигурност компания, каквато е Български пощи, и да разграби нейните имоти. Във всеки български град има една сграда, обикновено с архитектурна стойност. Ви погледнете пощите в Пловдив или във Варна, например, или в София, която е централната поща на селището. Български пощи, както и Български железници, е създадена още 1878 година. Веднага с годината на освобождението от турско робство, ние сме създали тези две компании, защото без тях държавност няма. От край време се намират тарикати, овластени, разбира се, които се опитват да доведат до съсипия български пощи и вече са го постигнали, например, като те самите създадаха частни конкурентни на български пощи куриерски фирми, за да могат да разграбят нейните имоти. Обстоятелството, че някои селища по-малки ще останат без поща, те вече останаха без лечебница, останаха без училища. Сега искат да вземат и душата на малките селища, пощата да ликвидират, за да нямат никаква връзка със света. Подобно решение отново показа така отвратителната си муцуна на повърхността миналата седмица. Решение да бъдат ликвидирани пощенските станции в малките села. Значи дори във Великобритания, казвам го като човек, който е работил върху темата, и го знам от консултант на аудиторската компания Deloitte Touche. Днес тя се нарича само Deloitte България, в която съм работила. Дори във Великобритания пощата изпълнява социални функции. Държавата плаща за това куриера да носи един пакет, един колет с джипове някъде нагоре-нагоре в северна Англия, на границата с Шотландия, например. Никой частник не може да върши тая работа, защото тогава получателя на пратката ще трябва да му плати скъпо и прескъпо, златен ще му излезе този пакет или този колет или това писмо. Затова държавата дължи тази функция на своите данъкоплатци, на своите граждани. Е, онзи ден, на 19-ти, успяхме да се преборим, да отложим, не знам за кой ли път, подобно решение. Като доказателство, че винаги сме били против ликвидирането на пощенски станции в България или приватизирането на част от дейностите на български пощи, мога да ви покажа, например, една статия на Деница Гаджева и Илиан Тодоров от 2015 година. Кабинетът Борисов 2 готви ликвидация на български пощи, се казваше. И тук сме обяснили колко е важно това да не бъде позволено. Така съм на 19-ти този месец, с голямо мнозинство парламентът отхвърли подобно предложение. Ние сме особено щастливи, че останалите народни представители приеха аргументите на партия Атака. Нека да чуем народния представител Павел Шопов. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, наблюдавам тази тема от много години. Това е поредното издание. Тук е имало драматични мигове по повод на закриването на клонове на български пощи. Стар мерак. Има още няколко подобни теми. Вкарват се периодически. Пробва се така температурата в обществото. И за да не са закрити до сега клоновете, отново да се поставя въпроса, това е благодарение на драматични битки и на голяма съпротива в обществото, включително и на хората от този бранш. И ние от Атака сме партията, която последователно от 40-то Народно събрание воюваме за това да не се закриват клонове на българските пощи. Защо? Защото ние като борци за българската държавност считаме, че българските пощи са учреждения, те са институция, част от държавността. И тук въпросът е силно идеологически. И в това отношение либерализма иска разпарчатосването на тази система, съсипването, унищожаването на тази институция, както на много други институции. И всичко това се прави под знамето
и с добрите намерения дайте да оптимизираме системата, хайде да направим икономии с аргумента няма ефективност, губи се, не са печеливши и така нататък. И днеска чух подобни заклинания. Не, уважаеми колеги, тук не става въпрос дали са ефективни и дали печелят и каква е финансовата полза от тези малки клонове. Тук се касае до това, че в малките населени места това е социална услуга. Тук български пощи имат държавническо символно значение и без тях, без пощите, живота на хората от малките населени места ще стане още по-труден. Колкото е труден, той ще стане още по-труден. И сега тук какво се играе? Понеже съпротивата винаги 2-3 пъти е поставен въпросът, включително и през управленията, тук уважаеми колеги от БСП, вашите управления и двете управления, поне веднъж си спомням, това беше още по времето на тройната коалиция, проблема се постави. След 8 години, али, далечна перспектива, целта обаче е да се пробие тук мисленето на хората, да бъдат обречени клоновите в малките места и от тук нататъка да започнат да се готват за закриване, срокът лесно се променя, ще бъде пробутан, но едно кратко, една малка поправка, този срок ще бъде намален. Апетитите са ясни. И аз ще ви кажа, в този бранс, пощенския бранс, ще наникнаха, няма лошо, много частни фирми, които работят успешно, печалбите са високи, да се съсипи държавното участие, тази ниша да бъде изцяло изчистена, опразнена. Това е едното. Другото, говорих за дълбоко идеологическите либерални виждания, защото наред с частните затвори, които се готвиха в един момент, това беше едно от нещата, които бих продължил този списък от няколко теми, които все искаха закриване, ликвидиране, за да преминат в частни ръце. Другото, това са хубави имоти на много места в страната, които да бъдат лапнати, да бъдат глътнати от определени хора. Те са си ги разпределили, сигурен съм, и да, целта от тук нататък е по-бързо да бъдат прибрани, както това се случваше в много други системи и учреждения. Затова тук призовавам колегите от ГЕРБ. Не го правете! Във вътрешен план имаше и други събития, не толкова позитивни, които, въпреки че бяха опаковани в врява и безумство, не получиха ясно решение. Голямо говорене пада, но анализ по същество, предметен разговор, както би казал руският президент Владимир Путин, няма. Ни в клин, ни в ръкав, в медиите се появи бившия транспортен министър в кабинета Орешарски и бивш кандидат за вице-президент, пак с кандидат-президент Орешарски, Даниил Папазов. Някак си без повод като че ли този бизнесмен започна да ни убеждава, че Ахмед Доган напълно законно, чисто прозрачно е, така се е здобил с ТЕЦ Варна. ТЕЦ, която беше в активите на чешката държавна компания ЧЕС, знаете. Ахмед Доган я придоби, нека да видим публикациите за това, срещу някаква сума, която в началото беше просто смешна. Ставаше дума за между 3 и 4 хиляди лева. Толкова платил той за 70% от капитала на фирма Сигда, която е фирма на децата на Даниил Папазов. Да, разплатили се по този начин в тези мащаби и Ахмед Доган е получил 70% от капитала на фирмата на Папазови, която притежава ТЕЦ Варна. ТЕЦ Варна е изградена на брега на Варненското езеро на 12 км от морската ни столица в община Белослав. Тя има 6 енергоблока с обща мощност 1260 мегавата.
Някога тя работеше с висококалорични антрацитни въглища, внасени от Русия. Това е втората най-голяма централа на въглища, не само в България, но и на Балканския полуостров. Специално изграденото при социализма пристанище до село Езерово разполага с три корабни места. 200 вароподемно с 12 000 тона и едно с 55 000 тона. През 2006 година Агенцията за приватизация продава ТЕЦ Варна на регистрираната в Прага корпорация ЧЕС Груп. Чехите плащат на българското правителство 206 милиона евро, т.е. около 402 милиона лева. На 1 януари 2015 година ТЕЦ Варна бе спряна, защото замърсявала и нарушавала директива 2001/80 на Европейския парламент и на Съвета на Европа от 23 октомври 2001 година за ограничаване на вредните емисии. Добре дошъл в ефира на БНТ2, казвам на Христо Христов от КНСБ в завода. Как се чувстват хората? Напрежение вече от много месеци има, но стига може би предела си. Доброто на зрителите на БНТ2, защото за работници и служителите на ТЕЦ Варна всяко утро, наближаващо 31 декември 2014 година, никак не е добро. Хората са отчаяни, защото няма никакви ясни резултати, точни срокове поставени, всичко се отлага във времето, създават се работни групи без никакъв резултат. Може би хората се надяват и на чудо, може би ходят по църкви, палят свещи, всички са на хапчета, успокоителни, всички дигнаха кръвно. Това е, остават хората на улицата след 31 декември, това е страшно. Страшно е за системата. Повече от 300 човека сте там, нали? 308 човека сме в момента. Много голяма част от тези 308 човека ще излязат на улицата, може би повече от 200, нямам идея, ако нищо не се направи. Институциите в България не хаят. Собственика казва, че се стреми нещо да направи, но според мен и той не прави достатъчно, за да запази своите активи, годни за производство на електроенергия. Страшно е за енергийната система, ако ТЕЦ Варна бъде изведен от експлоатация наистина, което с наближаване на 31 декември ще се случи. То просто ще се случи, защото екологичните норми не са изпълнени, т.е. нищо не е направено за екологизация на централата. Могат да работят първите три блока на ТЕЦ Варна, но не можем да ползваме сгълвотвала без разрешение на Министерство на економиката, без разрешение на Министерство на екологията. Аз призовавам всички отговорни институции в тази държава, като НЕХ, БЕХ, Министерство на енергетика и министър-председател, който и да бъде той, да вземат спешни мерки и спешни решения, не само да правят работни групи, от които нищо не излиза, но най-лошо е за хората, самите работници и служители, които са високо квалифицирани, останаха малко. Преди 8 години ТЕЦ Варна беше купен от ЧЕС. За 8 години просто нищо не се направи. Такива са фактите. На 20 декември 2017 година ЧЕС продаде централата на семейната фирма Сигда ООД на Даниил Папазов, бивш транспортен министър и дългогодишен шеф на пристанище Варна, за 48 милиона и 500 хиляди евро. Значи централа, купена за 206 милиона евро, се продава 4 пъти по-евтино, за 48,5 милиона. Даниил Папазов казва, че е купил ТЕЦ Варна с заем от 24 милиона евро, отпуснати от Първа инвестиционна банка. Кредитът е обезпечен с земи в Девня и една бензиностанция, информира изданието Капитал. Втората половина от сумата са собствени средства на Даниил Папазов и неговите син и дъщеря. Откъде този бивш министър на транспорта има 24 милиона евро, остава неясно, но пък и никой не пита. Започна колосален ремонт. Не ремонт, а трансформация. Горивната база на ТЕЦа се преобразува от въглища на природен газ. По данни от медиите, два от енергоблоковете вече работят с газови турбини.
Преобразува се и специалното пристанище. От въглищен терминал то стана площадка за контейнери и за зърнени храни. През септември 2018 година научихме, че 70% от семейната фирма на Папазови Сигда ООД са придобити от политика Ахмед Доган, който малко по-късно става и член на съвета на директорите на дружеството ТЕЦ Варна АД. Почетният председател на ДПС е броил 3500 лева на децата на Папазов, Станислав и Ивелина, за своя дружествен дял, писаха медиите миналия септември, позовавайки се на търговския регистър. Вписването на Ахмед Доган като съдружник е направено на 4 септември. Сделката е извършена обаче месец преди това, на 7 август, като Доган вече е мажоритарен собственик. Управители на фирмата продължават да бъдат Данаил и Станислав Папазови. Но тук се пропуска нещо много важно. Още през май 2018 година, половин година преди сделката да бъде обявена, ТЕЦ Варна тихомълком получи квота от електроенергийния системен оператор за предоставяне на студен резерв за близо 30 милиона лева. Вместо да предостави тази опция на държавната фирма ТЕЦ Марица Исток 2, която продължава да бъде фалирана чрез политиката на кабинета Борисов 3, опцията беше предоставена на един частник, една частна семейна фирма, представете си. Учудване буди факта, че според финансовия отчет на дружеството ТЕЦ Варна АД за 2017 година, то било излязло на печалба с близо 60 милиона лева. Това се случва без да е продаден и 1 киловатт час електроенергия. Печалбата е формирана от преоценка на активите. При счетоводната операция дълготрайните активи се увеличават от 10 милиона лева през 2016 година на 275 милиона лева година по-късно. Загубата пък от 5 милиона лева се превръща в печалба от 69 милиона лева. Учудващо добрата година за централата е помогнала на собственика й, фирмата Сигда, т.е. на господин Папазов и неговите сини дъщеря, да си разпределят дивиденд за себе си от 30 милиона лева. Тази седмица екс-министър Папазов тиражира други параметри за сделката с Доган. Той заяви, че за 70% в дружеството почетният председател на ДПС е броил 1 милион и 400 хиляди лева. Това, разбира се, не е единственото бизнес начинание на Ахмед Доган. През октомври 2017 година той регистрира фирма Water Vital, в която е съдружник с бизнесмена Румен Гайтански. Фирмата е вписана в търговския регистър с капитал 20 000 лева и с адрес булевард Цариградско шосе, номер 4850. Това е сградата на полиграфическия комбинат, недалеч от Орлов мост. Там се помещават и други фирми на Гайтански, станал известен покрай многомилионния си бизнес за почистване на София и обработката на отпадъците. Сега Данаил Папазов казва, че той е придобил фирмата чрез огромен банков заем. За 70% почетният председател на ДПС е броил вече 1 милион и 400 или 1 милион и 500 хиляди, но е поел ангажимент да изплаща кредита, който обаче ще бъде много бързо погасен, тъй като кабинета Борисов 3 предостави, буквално подари на ТЕЦ Варна около 30 милиона лева за тъй наречения студен резерв. Така, след като стана собственик на ТЕЦ Варна, Ахмед Доган чрез ТЕЦ Варна купи официално от фирма Делта Епсилон своите боянски сараи.
Нека да видим публикациите. Така, компанията ТЕЦ Варна купува компанията Делта Епсилон, която е собственост на двама приближени на Ахмед Доган, а чрез нея купува, придобива и Боянските сараи. Чрез друга фирма, която пък стопанисва Отманли Вилич. Това е едно разкошно имение, нека да го видим, в парка Росенец с някогашно име Отманли, което означава Османлии фактически. Чрез друга фирма Ахмед Доган придобива и това курортно, и този курорт. Това е частен курорт. Нека да се полюбуваме малко на онази ажурна беседка пред това имение. Така, фирмата се казва Hermes Solar. Отново ТЕЦ Варна придобива Hermes Solar, тъй като Hermes Solar е построила и притежава това селище, то значи ТЕЦ Варна, Ахмед Доган, мажоритарният собственик, придобива цялото селище. Не е само в това работата. Става дума за придобиването на едно пристанище край село Атия, което, ако си спомняте, някога беше военноморска база. Това пристанище, този пристан, има стратегическо значение за отбраната на България. Някога това е била точка, от която България би се отбранявала при нападение откъм Турция. Нека да видим какво говорят някои журналистически разследвания за тези придобивки на Ахмед Доган, както и за придобиването на пристанище Езерово. Сега, тук е четвъртата голяма придобивка на почетния председател на ДПС, защото държавата под ръководството на министър-председателя Бойко Борисов реже собствените си приходи, за да подари тези приходи от най-печелившите дейности на частното пристанище на Доган. Излиза, че докато се чуди как да лиши българските политически субекти, партиите има предвид, от независимост, което им беше гарантирано с субсидията, уж да пестял пари и да строи детски градини с тези пари, Борисов с другата ръка дава доста по-големи суми, първо на мюфтийството, да не забравяме, че той дари от нашите пари на българския данъкоплатец на главния мюфтия Мустафа Алиш Хаджи една субсидия, която се изчислява по 10 лева на лице, което през 2011 година е заявило, че е мюсюлманин. Но българските партии не могат да имат такава помощ, която им гарантира независимост от частни интереси. За това става дума, не за друго. Получавайки субсидия, те нямат право да твърдят, че са принудени да вземат пари от NGO-та, от саудитски вакъфи, от Соросови фондации, от Турция, от Гърция и така нататък. Или от български частни интереси. Те не са по-малко хищни, само са по-малки по размер, по-незначителни, в сравнение с хищническите апетити на съседни нам държави, които не биха се отказали и не биха пожалили средства да си така купят една парламентарна група и чрез нея да излъчат правителство и да определят политиката на България. Ето за това е страшно предложението на Борисов субсидията да падне до 1 лев, както бил решил Слави Трифонов, който проведе един фалшив референдум. Но за това след малко. Та, докато ние говорим за субсидиите, за къщите за гости, никой не поставя въпроса, как Ахмед Доган е получил толкова милиони, за да придобие огромното имение в Бояна, което е, мисля, че на 9 декара се простира, а отделно към него има 3 декара гора. Как е придобил ТЕЦ Варна за още, ако вярваме на Данил Папазов, за 1,5 милиона? Ами пристанището,
Ами, Отман ли Вилич? Откъде тези пари? Единственият му изсветлен доход на господин Доган беше оня хонорар за 1 милион евро, който получил като консултант по проекта Цанков камък, ако си спомняте. С други думи, аз имам чувството, че в България се бърза. Бърза се да бъдат изсветлени, то не могат да бъдат изсветлени, но да бъдат легализирани огромни активи, купени с черна и сива икономическа дейност. Доган не е единственият пример. Към тази политика на бързане, сякаш се задават предсрочни избори май, мога да прибавя и предложението за намаляване на субсидиите на партиите на 1 лев. Както и особено важно, това е по-важно дори от 1 лев, готвеното споразумение ГЕРБ-ДПС да се разреши открито финансиране на партиите. Да може ли партиите да получават пари от чужди юридически и физически и юридически лица, чието имена ще ли да бъдат известни и какво като са известни? Ето сега ние знаем, че Америка за България поддържа медии. Утре тя ще публикува един списък с партиите, които финансират това, с какво помага на независимостта на българските политически субекти. Ами, всеки саудитски изкормвач, като например сегашния им престолонаследник, може да регистрира не една, а 10 вакъфи или консултантски фирми и чрез тях да налива пари в определени среди, да си прави партии и така нататък. Ето това е страшното. Третия признак, по който се мисля, че се бърза с легализиране на някакви пари, получени кой знае как, във всеки случай не е по честен начин, е подаръка, който беше направен на червения олигарх, някогашния спонсор на БСП, Георги Гергов, нека да го видим, той е голям приятел на Бойко Борисов, разбира се, преди той е бил голям приятел на СДС, даже се е писал привърженик на СДС. Ето този човек някакси не успя да направи това, което му беше възложено, да направи вътрешен преврат в БСП и тази тема също може да се причисли към злобата на деня от последната седмица. Така, а колкото до субсидиите на партиите, аз искам тук да направя една ретроспекция. Първо, от 4 години обясняваме, че тъй наречения референдум на Слави е насочен срещу българската демокрация, срещу борбата, срещу ликвидирането на корупцията по високите етажи на властта и срещу Конституцията. Първия, втория и шестия въпрос от този референдум, ако си спомняте, бяха противоконституционни. Колко грамотни могат да бъдат авторите или официално обявените за автори на този референдум, сценаристи на Слави, след като са допуснали противоконституционни текстове? Например, шефовете на областните дирекции на МВР да бъдат избирани от населението, както се избират шерифите в Съединените щати. Вие представите ли си в смесените райони какви хора ще бъдат избирани? И колко пари би дала Турция, за да изберат местното население, да избере хора, които тя ще му посочи? Те може даже да не знаят и български. Местното население ги е избрало. Точка. По същия начин мога да охарактеризирам и предложението за то, формулировката е неграмотна, за мажоритарен избор на народни представители с абсолютно мнозинство в 2 тура. Обяснявали сме това.
За съжаление, качеството на българската политическа класа е много ниско. Тя се състои от хора гузни, виновни, само те си знаят за какво. Слаби в общата култура, в политическата култура, в красноречието, в, ако щете, правната култура. Те се страхуват, защото, както каза един от тях, ако аз не бях дошъл на тази среща, когато Слави Трифонов ги привика в НДК, вие всяка вечер щяхте да ме правите на дреб. Да, всички, които се обявихме срещу начина, срещу този начин на манипулиране на хората, чрез шоу-програми, нали, чалга, полувоклозетни вицове, красиви голи балерини и така нататък и миски, всички, които бяхме против това, бяхме направени на дреб в шоуто. Но това е съдбата на един политик. На когото не му харесва да не е влизал в политиката. Влезеш ли в политиката, вече знаеш, че ще те оглеждат от всякъде. Ще ти търсят недостатъци, ще ти приписват недостатъци, ще ти приписват неща, които ти не си казал. Ще се робят в личния ти живот. Нещо много отвратително. Нещо непоносимо. Тогава много боли. Когато нападат съпругата ти, децата ти, обиждат ги и така нататък, и ти казваш, те страдат заради мене. Това е много болезнено, то се прави. Също така ще бъдеш усмиван, окарикатуряван, овалван в кал и така нататък. Всички, които се обявихме против този референдум, разкрихме как е бил провеждан. Той е фалшив, защото първо, нямаше информационна кампания. Според стандартите на Европейския съюз, референдум, който касае промяната на законите или още повече промяната на Конституцията, както тук се предполагаше, трябва да се предхожда от информационна кампания не по-кратко от 2 години. 2 години продължи информационната кампания за референдумите във Франция и Дания срещу Европейската конституция. Във Франция Европейската конституция, макар че тя е писана от французи, тя е писана от тъй наречения конвент на Валери Жискар Дестен. Този проект, заедно с коментарите и анализите към него, беше отпечатан в 100-милионен тираж и на 50-60 милиона Франция бяха раздадени във всяко домакинство по 1, 2 или 3 екземпляра. Отделно другите се разпространяваха на такива на обществени места. И едва когато хората разбраха за какво става дума, беше проведен референдума. По същия начин стана с референдума антиевропейския в Ирландия, за Брексит в Британия. Така се прави референдум. Даже самата Миклена Кунева каза преди няколко години, че един референдум не по конституцията в Прибалтийските републики е бил предхождан от 1-годишна информационна кампания. В България нямаше такава. Нещо повече. Хората бяха заблудени. Първо, по искане на Цветан Цветанов, референдумът беше насрочен заедно с президентските избори. И хората бяха излъгани, че това гласуване е задължително и който не гласуваше, има някаква санкция срещу него, макар че санкция нямаше. Някакви възрастни жени, моя възраст, даже по-възрастни, обикаляха секциите и караха хората, лъжеха хората, че да гласуваш на този референдум е задължително. Аз лично съм подала сигнал до Централната избирателна комисия за 2 такива агентки на Слави в град Раковски, например. Да не говорим за гражданското сдружение Днес, което провеждаше събирането на подписите, за което медиите писаха, че всеки от тези събирачи на подписи е получавал по 50 стотинки на подпис. Някои хора са печели така едно 20-30, може би и повече лева на ден.
Това не може да бъде референдум. И въпреки всичко, въпреки всички тези манипулации, той няма юридическа стойност, той не е задължителен. Той може да бъде разгледан в Народното събрание, да бъде обсъден, да предизвика, да се проведе дебат, но не и да бъде задължителен, не и да влезе в сила. Само, че дебат нямаше. Истинският инициатор на този референдум, Цветан Цветанов, излезе и каза, искам да си спомням този момент през 2016 година, и каза, че внася предложенията на които хората са гласували в референдума на Слави, без дебат. Предложението на Цветанов беше да не се провежда дебат. Защо? Какво те плаши в един дебат? Нали имаш аргументи? В по-миналото предаване припомних как след това двамата с Даниил Кирилов обясняваха от трибунка защо са направили това. Разбира се, всички се оправдаваха с това, че народа поискал така. Ами, момент. Народа, милиони са поискали също и окръжните директорите на областните дирекции на МВР да се избират от местното население. Това разумно ли е? Не, защото хората бяха заблудени, те не знаеха. Да не говорим, че години наред това шоу пръскаше свирепа омраза към всички политици, които са неугодни на управляващите. И тук е голямата мистификация. Хората повярваха, че Слави и неговите сценаристи се борят срещу статуквото. Как се борят срещу статуквото, като на неговото диванче стояха министър-председателите, съпругите им, след малко ще видим Моника Йосифова, която казва колко много обича Станишев там от диванчето. Самия Станишев за по-малко от една година 6 пъти се е явявал на това диванче. Да не говорим за самия Цветанов, за Бойко Борисов, които някога бяха приятели. Да не говорим, че от това диванче, под бурните възторзи на Слави Трифонов, Ахмед Доган, за който днес стана дума, обяви своето верою за обръчите от фирми, с които всяка партия може да се издържа. Да не говорим, че от това диванче, през 2003 година, финансовия министър Милен Велчев и неговия заместник министър Красимир Катев излъгаха, че си подават оставката, защото нямало реформи в България. С това те раздвижиха борсите, цените на бреди облигациите на една борса отвъд Ла-Манша и според информации от този ден, някои банки по силата купи-продай, купи-продай са натрупали милиони. После се оказа, че Милен Велчев и Катев не са си подавали оставките. Но те обявиха тази лъжа от студиото на Слави Трифонов. Тогава, чий трубадур беше Слави Трифонов? Миглена Кунева колко пъти се явява там, особено когато той лансира за президент на България? Ами Надежда Михайлова Нейнски... Това беше любимото диванче. Извинете, любимото диванче на самото статукво. Подложени на вулгарна гавра бяха партии, които се бореха срещу това статукво. И най-вече тя е една. Тая партия, която последователно се бори, тя се казва Атака. Ние бяхме на топа на устата. Така че този референдум, понеже е много срамен, тъй като въпросите са неграмотни и откровенно антидемократични, те водят до диктатура от латиноамерикански тип, където парламента е свит, представлява една ложа от 120 души, и то най-богатите, които се финансират открито от чужди или... дори и родни да са регистрирани в България, частни обаче бизнес интереси. Този, който е намислил подобна технология,
се е скрил зад физиономиите на тези сценаристи и тези комедианти. Аз не ви отричам правото да ги харесвате, но стоя над моето право, на моето право да заявявам открито отвращението си. Винаги съм го правила, каквото и да ми струва това. Всъщност в 171-во око, което се излъчи, мисля, май 2016 година, още когато парламентът прие тези уж над 700 000 подписа, събрани от гражданско сдружение Днес и други подобни сдружения. Още тогава обясних какво представлява шоуто на Слави. Така, минаха 6 месеца от този ден. На 25 ноември 2016 година Слави Трифонов привика при себе си лидерите на партиите в НДК и дори не ги удостои с присъствието си. Прати двама от сценаристите си, Иво Сиромахов и сценарист Тошко. И забележете, те отидаха милите, защото, пак ще повторя, както каза един от тях, Румен Пътков, ще ме направите на дреб. Страх ме е. Върху целия референдум и това унижение на българската политическа класа имаме анализ. Анализ на Волен Сидеров, направен 2 дни след тази спявка на партиите в НДК с сценаристите на Слави. Анализа е към 17 минути, аз съм отделила само 10, за да го чуете. Сега стигам до следващата тема в моя обзор, която е свързана с изборната система. Сега ще ви покажа кадри, в които една жена, която стана омбудсман с помощта на управляващата партия ГЕРБ, сега се е поставила в услуга на едно просташко чалгаджийско шоу, което играе ролята в момента на провокатор, на Херострат. Знаете ли го този от историята, който за да остане известен, запалил храма. Просто за да добие някаква известност. И оттам вече има наложен така един израз, Херостратов комплекс. Това е човек, който иска на всяка цена да стане известен, готов е да подпали държавата, само и само да стане известен. Такива са тези, които влязоха рошави и плешиви сътрудници на едно шоу, което в момента провокира цяла България. Това шоу изпълнява поръчка, естествено. Тази поръчка е поръчка не на добри мислещи за България хора, а на хора, които искат да съсипят България и да извлекат полза лично за себе си. Е на такива хора става инструмент омбудсманката Майя Манолова. Виждате как влезе в парламента, внасяйки проектозакон, с който да се реунира България и да премине към мажоритарен вот с абсолютно мнозинство в 2 тура. Аз повече няма тук да обсъждам огромната подлост на този вот, мажоритарен, какъвто няма в нито една държава развита, демократична е в Европа. Във Франция не е такъв. Не е такава системата. Такива системи има в Габон, в Мали, Коморските острови и държави, които канибализма е легитимиран на практика. Централна Африканската република. Явно шоуто на Слави смята България за Централна Африканска република. Ако е така, те имат добри гримьори. Нека да поне да ги гримират в съответната тоналност телесна, за да изглеждат поне като жители на Централна Африканската република, каквито искат да ни превърнат всички нас. Това, което сега прави Манолова, ражда въпроса. Дали може един омбудсман, който значи обществен защитник, защитник на обществените интереси, може ли да лъже, да представя измамно проектозакони, които тя няма право да внася проектозакон, но го занесе го на територията на събранието, където те нямат право да го приемат деловодството. Не знам къде го оставила, точно, в бюфета ли, на портиера ли. Има ли право омбудсмана да лъже обществото и да служи на нечи интерес и срещу какво го прави? Това са въпросите, на които Майя Манолова трябва да отговори.
Е, телевизия Алфа ще и задава тези въпроси, защото дори в нейната партия, откъдето тя изкочи, за да стане омбудсман с помощта на ГЕРБ, не са съгласни с това, което тя внася. Какво да кажем в нейната партия? То в нейното семейство не са съгласни. Както знаем, нейният съпруг Ангел Найденов е депутат от БСП и в ръководството на БСП. И той преди броени дни в една от телевизиите каза, че оспорва тази система, не е съгласен с нея и не трябва да се въвежда. Интересен е този казус, в който един от съпрузите внася нещо, което другия депутат не иска да го приеме. Но аз не говоря за семейната страна, личностната на нещата. Говоря за обществената, защото тук говорим за отзвук. Ако беше семейна разправия, не ме интересува. Става дума за нещо, което ще стане много опасно. Ще стане пожар. Ей такъв като в Харманли, само че пожар, който може да разруши България и тук вече властта да мине в ръцете на наркотрафиканти, на босове, на всякакви криминални типове, които могат да си купят мажоритарния район. А също така българският парламент ще бъде осигурен с депутати на Ердоган. Той ще си вкара от Бурса, от Измир. Всеки, на всички избори той ще си вкара депутати, тъй като там ще има мажоритарни райони. И българският парламент ще бъде гарантиран с депутати от Турция, не избрани от тук, от там, които няма да говорят и български, и ще бъдат българския парламент. Това осъзнавате ли го, тези рошевите и плешивите от съответното шоу? Не. Сигурно не, защото те направиха една седянка, много жалка и смешна, но жалка за тези, които им отидоха на крака. Вижте ги, чакай да ги видим тук тези, кои са тия, които отидоха на крака на едно представление, което дори не може да нареча дискусия, защото няма характеристиките на дискусия. Там нямаше присъствие на коментатори, на преподаватели по политология, които да обяснят каква е тази система и защо е лоша. Там имаше едно продължение на шоуто в дневни условия. Нека да видим този момент, само за да ви припомня. В крайна сметка не разбрахме, ангажирате ли се в рамките на този парламент, който срока му изтича, да действате по решенията на референдума или не? Аз заявих, че преди 10 дни ние сме входирали в деловодството на парламента и сме изразили позицията си за подкрепа за референдума, по който беше проведен. БСП, бихте ли се представили, понеже не ви знаете имената? Това е резултат от пропорционалната избирателна система. При мажоритарната имената на депутатите се знаят от хората. Надявам се, че ще бъде така. Желю Бойчев се казвам, народен представител от БСП. Аз не разбрах крайна сметка за мажоритарния вод. Зали или казах много ясно, че се съобразяваме с волята на избирателя. Първо искам да ви благодаря за поканата. Ние се отзовахме към нея с цялата сериозност, в смисъл, че на тази покана гледаме като на призовка. Идваме, читаме се със съзнанието какво ще последва, защото си давам сметка, че всяка вечер мога да бъда правен на дреб, както съм и бил, нали? Заради това ще се стремя да демонстрирам... Това също е една възможност. Ето, демонстрираме постоянно. Дискусията умря в този смисъл. Тук трябва да се работи практично. Имате един месец реално до 15 декември, преди да избягате в отпуск. Виждате ли каква жалкост и каква наглост? Жалкост от страна на тези, които отиват на нещо, което се нарича дискусия. То не е дискусия, защото там имаш двама, които един рошлю и един плешивец, които играят ролята на ЧК, чрезвичайна комисия, или тричленка, всъщност двучленка даже в случая, която изпълнява на процедурата другарски съд. На времето при комунизма е имало такова нещо. Събират се и решават, ти си лош и те изключваме от партията, от комсомола. Тези го играеха другарски съд. А срещу тях имаха лидери на парламентарни групи, които се държаха жалко. Ами ние знаете, че ние се внесохме, входирахме нещо си, казва единия. Другия пък дошъл, защото получил призовка, моля ви се. Та някакъв милиционерски аргумент извади. И си казва обаче нещо много, много вярно. Аз идвам, защото знам, че всяка вечер може да ме направите на дреб. Дреб е
така, нещо, което е разпърчатосано. Тоест да ме правите на дреб в шоуто и затова идвам, всъщност идвам от страх. Другите не го казаха, но го мислят. Поведението пък на БСП представителите беше повече от жалко, защото те се гавреха с тях. Представете се, че не ви познаваме, казва един, който никой по него не го познава и не знае кой, но той се прави на гласа народен. Представителите на БСП хипержалко също си казаха, че те се отзовали на повелята на гласа на народа. Първо, гласа на народа не е това. Ако 2 милиона и половина, тъй като са заблудени, манипулирани и неинформирани, са драснали, че искат мажоритарен вот, без никой да им обясни какво представлява той, от другата страна стоят близо 4 милиона. 4 милиона и 300 хиляди, защото 6 милиона и 800 хиляди и нещо са българските избиратели. Значи 4 милиона от една страна, 2,5 от другата. Кое е повече тежи? Естествено, 4 милиона. 4 милиона българи не са казали, че искат мажоритарен вот. Значи нямате право да говорите от името на народа. Там плешиви, рошави, разберете се кой е от вас по-нахален. Нямате право да говорите от името на народа. Не го правете, защото това е една много подла спекулация. Тя ще ви се върне с старото австралийско оръжие бумеранг и ще ви чукне по челото. А тези пък, които се седнаха срещу тях, за да се отчитат, дошли по призовка, защото се страхуват, че всяка вечер ще или да ги правят на дреб, издадоха страха на политическите лидери в парламента. Ами, защото ще ни правите на дреб в шоуто и затова, ами, те ако ви кажат в шоуто да ходите по долни гащи, не със зелени, по долни гащи всеки ден в парламента, защото ще ви правим на дреб, ще го изпълните ли, господин Петков? И вие, господин Цветанов, и вие, господин Бойчев, толкова ли сте лесни, че някакво шоу, което не знам кой го гледа вече, то за да си дигне гледаемостта, започна политически изпълнения и поръчки, толкова се страхувате от това шоу. Ако това ви е цялата идея, виждане, кауза и политическа визия, значи сте много лесни. Значи тогава наистина трябва да бъдат сменени политическите лидери с други, на които не им пука от което и да е шоу, защото просто искат да направят нещо за България и са го решили да го направят въпреки шоуто. Аз в това шоу съм бил най-много правен на дреб, както се изрази Румен Петков. Там говореха лъжи по моя адрес, окарикатуряваха ме, което, разбира се, всеки, който е в политиката, става обект на карикатури, но аз не говоря за това. Не говоря за шаржове и карикатури, които сам съм откупувал от водещи български карикатуристи, където аз съм обект вътре, нарисуван съм. Не, говоря за клевети, говоря за съзнателно манипулиране на хората. В това шоу лъжаха в продължение на години, че аз искам да правя циганите на сапун, че съм фашист, че съм казал нещо, което не съм казал и така нататък. Аз ги осъдих. След много време, минаха може би 4 години, осъдих на 3 инстанции водещия на това шоу, Слави Трифонов, и той е осъден от мен за лъжа и клевета. Ръководството и собствениците на BTV нищо не предприеха по този въпрос, защото да поддържаш, да сключваш договор с шоу, което чието водещ е осъден за лъжа и клевета, не знам дали е много морално и етично. Нека да преценят хората. Това означава, че щом той е оклеветил, излъгал за някого, значи може да го прави за който си иска. По същия начин сега те лъжат, че мажоритарният вот е по-хубав за България и го правят абсолютно спокойно, защото вече те са професионалисти в това, в измамата. Въпросът е, че има политици, които им се страхуват. Страх ги е да не ги направят на дреб. Това е вече лошо. И в тази връзка ще излезе, че пак аз и моите колеги от Обединени патриоти ще се окажем единствените, които не се страхуваме от едно шоу, тъй като още на времето сме го обявили за вредно за България. То внесе чалгата в България. То наложи чалга културата изобщо. Не само чалга музиката. Чалга културата,
тази махленска и кръчмарска атмосфера, която увлича иначе и която създаде поколение от нихилисти, национални нихилисти, хора, които, за които, нали, Ферари с цвят червен или пък да се крадат жици, това са идеали в живота. Това създаде това шоу и сега претендира да говори от името на народа. Е, ако има зрители, публика, която му вярва, това е за тяхна сметка. Щом искаш да бъдеш лъган, значи им някаква форма на мазохизъм. Боледуваш от някаква такава форма, направи си анализ, погледни към себе си, но ако продължиш в този дух да вярваш на подобни измамници, после не се сърди каквото се стоварал на главата. Защото това, което ще се стоваря върху главите ви, на вас, уважаеми българи, след един мажоритарен вод, ще бъде неочаквано, ще бъде лошо и още на 6-тия месец вие ще псувате, ще ругаете, ще кажете, ама какво стана? Ние едно го мислехме, друго излезе. Не, просто не сте мислили, когато сте гласували за този референдум. Така че мислете от тук нататък, защото все още има шанс България да не се провали, да не се издъни, да не бъде залята от мамелюците на Ердоган. Какво става днес? Ни в клин, ни в ръкав, пак ще кажа, Бойко Борисов се появява в парламента и казва, че за да така се подразбира, за да натрия носа на Корнелия Нинова, той пък иска субсидията да стане 1 лев. Разглеждахме този момент буквално преди в 272 око. В началото на юни, например, на Менда Стоянова, няма никакви притеснения, тя умира от смях, само като си помисли как някои партии ще фалират, но това си е тяхна сметка, каза тя. Какво ли означава това? Разбира се, Менда Стоянова е счетоводителка. Счетоводителите не могат да се похвалят с някакво дар слово, но в случая имаме и едно злорадство, което е наистина много тревожно. Всички, от крайно ляво до крайно дясно, всички представители на политическите сили се обявиха против подобен начин на действие. Во главе с президента, да видим президента. Отдясно казват на Борисов, че поне да си бяхте отрязали опашките. Отляво казват, че това е атентат или взрив в основите на българската политическа система, българската държавност. Въобще. Естествено, че е такъв. Не щеш ли на 20 вечерта същата госпожа Менда Стоянова, която се заливаше от смях само като си помисли как някои дребни партии ще фалират, ми тяхна си работа, изведнъж даде признаци, че би желала така, ако може да се обърне наобратно. Изведнъж и тя 20 дена след предложението на нейния министър-председател обяви, че май има опасност някои олигарси да се здобият с частни партии. За да се стигне до вчерашния ден, когато под претекст, че не е бил внесен доклада на бюджетната комисия при второто четене на законопроекта и затова той отпада от дневния ред. Сега имаме обещание на министър-председателя, че той все пак ще се посъветва със своите коалиционни партньори от коалицията, от малката коалиция Обединени патриоти и тогава ще вземат решение. Когато преди 20 дена влезе в Народното събрание, не се сещаше, че има коалиционни партньори, пък и останалите парламентарни групи, те също в някаква степен са му партньори в управлението на България, в защитата на нейната политическа независимост, в отстояването на българския интерес. Сега се е сетил. Аз смятам, че тук истината е друга. Просто хората, които заминаха за Брюксел, някои от тях,
имам предвид един-двама евродепутати, а и партиите от различни сегменти на политическия спектър в България, сигнализираха в Брюксел за това, което някой нарече сватба, поредната сватба, между другото, между ГЕРБ и ДПС, за отвореното финансиране и лишаването на партиите от независимост от държавна субсидия. Това е типичен европейски модел, има го навсякъде. И на Бойко Борисов са му опънали ухото в Брюксел. Той без друго е там, на съвета на Европейския, на съвещанието на Европейския съвет по повод избора на председател, на кандидатура за председател на Европейската комисия. Изглежда това е станало. А иначе, добре, щом 2,5 българи са поискали да оставим партиите без финансиране или да се финансират кой как може, дори и с мръсни пари. Това ли иска народа? Добре. Вие как мислите? Аз очаквам и още 2016 година съм от тая трибуна съм призовавала зрителите, които са гласували с за в този референдум. Бе, хора, излезте и кажете, че бяхте заблудени. Тези, които го съзнават поне. Не сте разбрали как ви изигра шоумена на BTV. Този, който кара бронирани джипове, каквито държавния глава не ползва дори, който чета тук имал 5 луксозни имения само в София, който имал имения в Америка. Вие как мислите, че са натрупани тези пари? С обслужване на статуквото. И вие му помогнахте за това. Помислете. Продължавам по-нататък с първо с писмата ви. Нека да си спомним гатанката. Гатанката беше кой от следните лидери е направил една убийствена характеристика на състоянието на ислямския свят. Нека да я чуем. Неотдавна един известен политик заяви пред голямо множество хора: мюсюлманският свят е в ужасно състояние. Въпреки славното си минало, той е разкъсан от бедност, кръвопролития и несвършващи междуособици. Той очевидно е в руини. Въпросът е, кой е този политик? А. Никола Саркози, Б. Ангела Меркел и В. Реджеп Тайип Ердоган. Така, това беше гатенка от второто предаване на Вокото на бурята, излъчено на 23 юни 2012 година. Ердоган е отговор. Много малко хора са познали. Например, госпожа Ангелова от Варна ми е писала, че това е Ангела Меркел. Да, би подхождало да каже такова нещо, но не. Ердоган е Ердоган. Същия, който в момента прави втори избор на кмет на, за кмет на Истанбул, защото първият не е от неговата партия. Ето същия този диктатор. Благодаря особено много на господин Владимир Христов от Канада, на когото подарявам един труд, който според мен е много ценен, въпреки че е издаден 2008 година. Той е писан и издаден от френския учен Анри Лоранс. Предполагам, че във връзка с наближаващата 100 годишнина от тайното споразумение Сайкс-Пико. Това са двама дипломати, англичанин и французин, които предварително решават след Първата световна война как да разпределят на зони на влияние и на подмандатни територии Близкия изток и Турция и Мала Азия. Сигурна съм, че ще бъде много полезна книгата, макар че може би не е чак толкова обективна. Пак ще кажа, французин е писал. Благодаря също така и на Милкана Добрева от Пловдив, на която подарявам две книги, неотдавна издадени от приятеля на телевизия Алфа и на предаването в окото на бурята, Тотко Найденов. Петко Славейков и Дядов ден и двете самоубийства на Яворов. Тук ще намерите невероятни информации, които до сега не са били известни. Както и сборника Мила Родино. Здравно-духовна, историческа и религиозна култура за подрастващите.
Искам да прочета писмото на Николай Георгиев от Русе. Уважаема госпожо Ташева, препращам ви три от статиите, по които са малка част от морето на коментари, касаещи темата за партийните субсидии. Добра идея ще бъде да не се избързва с приемането на подобни промени, макар и за 6 месеца. Ние не сме Съединените щати, има сериозна разлика между двете държави. О, да, господин Георгиев, много сериозна разлика има. Като политически модел, както политическия модел, така и икономическия би било погрешно решение да копираме. Да, така е. Те в момента, например, непрекъснато говорят, че в Германия партиите получават по 85 евроцента на глас. А това не е вярно. Първо, за първите 4 милиона гласа получават по 1 евро. А за всички останали по 85, след което фондации, субсидирани от държавата, като Конрад Аденауер, Ханс Зайдел и така нататък, подкрепят дейностите и финансират дейностите на тези партии. И се получава, както професор Станилов каза не отдавна, получават се по 17 евро на глас, като сумираш всичко. Да не говорим, че Германия има население от 83 милиона и там 50 милиона гласуват най-малкото. Винаги е над 75% избирателната активност. Благодаря ви за писмото, господин Георгиев. Особено съм благодарна на госпожа Златка Дончева от село Овошник. Вижте каква картичка ми е изпратила по случай 7 години от предаването в окото на бурята. Много ви благодаря, госпожо. Просто не мога да се нахваля с тази красота, която сте ми изпратили. Много ви благодаря. А сега, понеже стана дума за пощи, запишете си следващата гатанка. Както казах, пощата е част от държавността. Съществена част от държавността. Твърди се, че кореспонденцията между хората е възникнала със самото възникване на писмеността. Те са си пращали куриери, писали са си писма. Това все още не е пощенска служба. Пощенската служба предполага държавата да строи пътища за пренос на писма, колети и така нататък. По тези пътища да строи пощенски станции за смяна на конете, магаретата, камилите и така нататък. Да издържа чиновници, които да вършат тая работа. И от тук сега е следващия ми въпрос. Коя от следните цивилизации е изобретила пощенската служба на държавата? А. Персия при Кир Велики. Нека да видим Кир Велики. Предполага се около 550 година преди Христа. Б. Египет при Птолемеите. Има се предвид Птолемей I Сотер. Някъде след 306 година преди Христа. Или Рим при Октавиан Август в зората на новата ера между 6 и 10 година от Христа. Моля, отговорете на познатите ви адреси окото клонба alfa.tv.bg или окото долна черта alfa.tv клонба mail.bg. Това беше всичко за днес, скъпи зрители. Благодаря ви, че и тази събота бяхме заедно. Останете с телевизията на истината.